Все повече клиенти закупуват FlashForge 5M Pro. Немалка част от тях са индустриални. Взехме решение да си отворим един и да го използваме за наша голяма поръчка. Аз съм Андрей Донисов от Клема 3D и днес ще направим отваряне на чисто нов 5M Pro, като ще го пуснем да печата. Добре. Така, след като сме отворили кашона, от него се появиха ето тези неща. Опътване, захранващ кабел, много яко синьо. Какво е това? PLA HS High Speed. Ще видим колко е High Speed. 250 грама и тук най-вероятно ще са останалите неща нужни за 3D принтера. Нормално, както си идват с резачка, шестостенни ключове, кръстата отверка, инструмента за почистване на хотенда, стойка за филамент, болчета за стойка за филамент, смазка за водещите. Най-вероятно това е лепилото, да, лепило за адхезия. А това е бързосменната дюза с диаметър 0,6. И разбира се, флашка с софтуер и най-вероятно първи принтове, а най-вероятно и менюал. И това е, да видим дали има нещо отдолу. Не, нищо няма. Всичко е събрано, повече от необходимо. Остана да тестваме принтера. Преди да пуснем принтера, трябва да освободим 4 транспортни болта в двете предни направляващи, в двете задни направляващи. Имаме двустранно текстуриране на PI подложка и от двете страни с текстура. За да може да оцелваме всеки път подложката, правилното им място, има два водача за нея. Нека да развием болтовете отпред. В случая използваме инструментите от кита на принтера. Задатните болтове не са направени да се стигат лесно и да бъдете снимани. Напротив, правени са да се достигат трудно, без никаква видимост, най-вероятно ще трябва да се погледне отгоре. И остана захранващия кабел. Това е захранващия кабел, стандартен компютърен кабел, който е завързан с познатите ни гумираните очици. Тук, за разлика от индустриалната серия на FlashForge, няма възможност за избор на напрежение. Определено това е за европейско използване. И сме готови да включваме.
Така, принтера зареди. Имаме възможност да изберем език. Разбира се, български няма. Ще изберем между английски и между немски. Шегувам се, английски. Всичко трябва да е изкарано. Изкарано е. И да, и платформата е отблокирана. И сега ще започнем, мисля, че 9-минутна калибрация на принтера. Минаха 2 седмици, откакто пуснахме тази машина да работи. Всъщност минаха повече от 2 седмици. Основно принтирахме IBS, но за него малко по-късно. Започнахме с принтирането на PLA, файловете, които са в картата на принтера. Едно бенче, което изчезна в нечии малки ръчички, понеже се получи много добре. Тази странна стойка, котка с кутийка от някаква рибена храна и няколко материала на различни производители. Разбира се, един от материалите е на самия FlashForge. Няма забележка самия принт. На Devil Design един Silk и на EasyPLA на FiberLogic. Всички тези принтове направихме само с един единствен профил, с профила PLA на FlashForge. Резултатите са перфектни. Това, което направихме обаче и защо пуснахме принтера, е защото индустриален клиент закупи от нас такъв принтер, за да печата IBS и ние направихме няколко негови модела. Не мога да споделям твърде много за модела, но ще кажа, че моделите се принтират перфектно, но имат нужда за адхезия с 3D Lac Plus. Като за IBS използвахме IBS-а на фирма Nocto, като IBS е IBS MMA, който е направен да се печата дори с отворени принтери. За всички тези материали, които описвам тук, ще сложим линкове долу в описанието, както и за спрея. Ще сложим в описанието и линк, понеже принтера е в момента на отстъпка и ако ви е харесало видеото и ако ви е харесал съдържанието, ако ви е харесал крайният резултат на всички тези принтове, можете да използвате линковете и да си поръчате такъв принтер от нас. Аз лично като плюсове какво бих могъл да кажа за принтера? Плюсовете, че е наистина много компактен принтер. Няма нищо стърчащо с изключение на филамента, който е отзад. Затворена кутия, печата се лесно, IBS, PETG, материалите, които обикновено се печатат са без проблеми, като при PLA. Препоръката на производителя и наша препоръка е да се отваря горния капак и да се държи отворен по време на печата. Много интелигентно управление има, това е също много голям плюс за вътрешна рециркулация и филтрация на въздуха, който обаче трябва задължително да включите преди печат на IBS ръчно. Ако сте го оставили така в тази позиция, той ще продължи да печата в същата позиция с вътрешна рекуперация на въздуха. Един минус лично намирам аз, това е леко по-малкия обем от тяхните конкуренти Prusa и Bambu. Но като цяло принтера е бърз, 600 мм в секунда, всички тестове, които правихме са на 300 мм в секунда, защото аз лично не вярвам в тези 600 мм в секунда и качественото принтиране, за прототипиране съм съгласен. И така, ако ви е харесало, харесвайте, споделяйте, коментирайте, сложете един лайк, натиснете камбанката. Ако искате да закупите принтера,
Долу в линка ще има описание, в момента е с отстъпка в сайта. Ако ви интересува някой от материалите, които сме тествали, за тях ще сложим също линк в описанието. Ще сложим линк на описанието и на фирмата, така че ще се радваме да помогнем. Чао!